Здравейте от мене. Не съм качвал видеа от месеци. Причината е, че не тренирам. По веднъж-два пъти в седмицата се раздвижвах. Общо взето някаква гимнастика за 40 минути до час максимум. И просто нямаше какво да се снима и, както знаете, се занимавам главно с моторетката, понеже сега тя ми е мерак, нещо като ново хоби. И просто цяло лято съм обикалял с мотора, в седмицата по една-две тренировки съм правил, това е нищо. И общо взето това е. Като не тренирате, губите и стимула в случай да тренирате. Бях почел един цикъл, колкото бях споделил с тестостерон бленд микса и с трембонен антат, който последствие го спрях. Спрях го, защото, както ви казах, не тренирам сериозно. Може би това ми е най-дългият период, който съм тренирал така по-хлабаво. И не виждах смисъл да вземам нещо при положение, че не виждах кой знае какви резултати. Постоянно бях в някаква такава форма, която отивам в залата и ми е криво. Знаете какво е като прекъснете за някакъв период от време, отидете в залата и нищо не става. Изморявате се просто от загрявката още. Нямате издържливост. Като цяло формата е почти загубена и се едно, че всеки път почвате отново и отново и отново. А това е доста кофти процес в началото, поне при мене. И след това започнах да взимам по 30 мг само анавар. Ще ви кажа, защо почнах да го взимам, защото не знам защо се получи така, но тая година бях сметнал дори да не тренирам, да спазвам някаква диета, поне да не качвам мазнини, обаче не знам какво стана, качих 10 кг. 10 кг и то главно на вода и мазнини. Отвори ми се яко апетит, взех да ям в пъти повече, колкото преди и съответно като нямам никакъв разход на енергия, знаете какво се получава, всичко се лепи на мазнини и затова сметнах, че е по-добре да спра тестостерона и тремболона, който бях почвал еднантата. И може би след 2 седмици, 3 седмици апетита се нормализира. Определено вече ям много по-малко и не се чувствам чак толкова гладен като преди. Преди просто големи количества храна и много бокуци съм ял. И тия 10 кг това ги качих, не съм ги качил от нещо друго. Да не си помислите, че е мускулна маса надали ще съм качил на мотора, няма как. Обаче сега взе вече да се разваля времето, идва есен и ще почна да тренирам по-сериозно. Няма къде толкова да обикалям вече с моторетката. Все още има, но да кажем от следващия месец, като стане вече по-студено, ще почна да тренирам по-сериозно. Не по-сериозно, а по-често, защото при мен не е до тежки тренировки, до продължителни, просто са ми много малко тренировките за сметка на почивните дни. Почивните дни са 2 пъти повече, отколкото са ми тренировките. Така в случая нищо не се получава. Общо взето съм позадържал така някаква форма, която стоя на нея. Не ставам по-зле, но не ставам и по-добре. То винаги може по-зле. Въпросът е, че за тези тренировки, които правя в момента, съм доволен. И анавара вероятно ме държи така малко тонизиран повече. Също помага и за изчистване, вероятно от него не ми се лепи толкова храната и защото тук имах един период сега, може би около 10 на дена, просто през деня се храни супер малко и веднага се усеща, че почнах да зачиствам мазнини главно, което вероятно от анавара, надали да е толкова от
че ям по-малко. Не гладувам, просто ям по-малко и си оказа влияние. Та днеска съм решил навънка вали да запиша малко част от тренировката, която ще е хаотична. Не тренирам и по програма, защото няма как да следвам каквото иде. Тренирам горе-долу на усет, комбинирам примерно днеска да кажем гръб с рамо и гърди, някакви такива тренировки, които са буквално с бирщайн, няма никаква последователност, но на този етап така ми е по-добре, защото ако правя примерно днеска гръб и не тренирам няколко дена, после направя следващата мускулна група по програма, то ако правя следващия път гръб ще е след много време, може би над 10 дена, ако не и повече. И затова гледам да ги върта така през тренировка 2. На този етап е по-добре така. Чуя се с какво да започна. Ще направя днеска горни гърди. Ще стартирам по-точно с тях. Едно упражнение. Тук с дъмбелите. И след това смятам да направя малко рамо. Като ще бъде предно, средно и за задно, може и да не направя задно, само предно и средно. Така че това са 3-4 упражнения. И тия 25-ички как са. О, мали, то лагът не спря да пука. Това се води за първа серия. Не знам колко станаха. Ама... правя повече повторения с по-леки тежести. Смятам, че е по-добре при положение, че не само мускулатурата, те и ставите са отвикнали вече от по-големи натоварвания и като сложа така малко по-тежко, да кажем тежко за 6-8 повторения така тежест, не се чувствам добре, почва всичко да ме боли, възпалявам се. Просто на този етап няма смисъл днеска да се напъна и утре всичко да ме боли. Така че с по-леки повторения, с по-леки тежести и повече повторения е по-добре. Днес и утре щях да хода на Гърция с мотора с един колега, просто да се разходим и да се върнем, обаче е много кофти времето и няма да се ходи никъде. Аз съм качвал видеа, защото не само съм карал моторите ми, доста се занимавах и с скутера, сменях се гнители, глупости, там ролки и бях заангажиран в един период от време. Сега това ме чака работа, трябва да му обслужвам предните колове, защото омасляват се, мерингите си спуснали. Аз ги почистих, теча намаля почти напълно, леко стоят влажни, просто се мерингите са заминали. Взел съм всичко и масло и се меринги и скоро ще ги обслужа. Нова гума съм взел на скутерчето, предна, защото тая е галош, така го взех. И ще го заземявам него, сигурно или другия. Време е да видим с малко по-тежки. Гледам да отварям повече страни. Едно че лактите не ми пукат така, отколкото така.
и се получава нещо като бутане и слайс. Ще направим още две серии с тея и това ще е за гърдите. Продължаваме с рамото. Забравих да ви споделя, че освен така голямото ядене, което бях ударил дълго време, всяка вечер пия по 4-5 бири. Съответно и това оказва негативно влияние върху изчистването на мазнини. Затова и не ми се получава, защото с бирите има и мезе. Не е само бира. Не знам кой пие само бира. И нещата не се получават така. Просто си трябва стриктност. Започнах второто упражнение за предно рамо. В смисъл ще направя за предно рамо едно за средно, не, две за средно. И за задното може и да няма. Упражнението го правя с диска, малко за разнообразие. До отказ. А пък краката не съм ги тренирал, бравям, много са се смърили, обаче стоят силно, пак са релефни, но не съм ги правил с месеци. Те са някакви меки такива. Ето как са. Ама няма обем. Има някакъв, що годе релеф, обаче обема са се свили. Дори кожата е станала по-така хлабава. Преди се стояше по-опъната, сега вече е по-отпусната. Просто самия мускул се е свил, защото не се вкара в него никаква кръв, няма натоварване и това се получава. Ще направя още 3 серии, да станат точно 5 и преминаваме към средното рамо. С дъмбели, страни. Средното рамо ще го направим от седнало положение, защото всеки път да го правя отправо и малко разнообразие има. По 20 повторения с 12-ките шеи. Чакай, прималява. Тегава работа. Още 4 серии и това ще е днешната ми тренировка. 3 упражнения по 5 серии, 15 серии общо. За момента толкова. Ами, това беше от мене това видео. Няма смисъл да снимам следващите 4 серии, те ще са същи. Като тая, безмислено е просто. Надявам се, като стане по-студено да вляза в някаква форма, поне да тренирам. И ще почна да записвам някое видео тренировъчно, но на този етап няма смисъл просто.
Чао от мене!